Уважаеми колеги и гости, приветствам ви, сте добре дошли на 12-то събитие от сезон 3 на Startup Academy. Аз съм водещата Снежина Сулева, председател на клуб на менеджера и заедно с моята колежка. Здравейте на всички, аз съм Айтен Сача, пиар на клуб на менеджера и за нашият екип е чест да сме тук заедно с вас на поредното вдъхновяващо събитие. Екипът на Офиса за технологичен трансфер, клубът на менеджера и студентски съвет с помощта на Пловдивския университет сме щастливи, че имаме възможността да надграждаме знанията на всеки, който желае и търси своето развитие посредством Startup Academy. Сезон 3 на Startup Academy е под наслов "Устойчиво бизнес развитие", а това, което може да очаквате от екипа организатори на събитията, са вдъхновяващи лекции от успешни личности. За повече информация и за да не изпускате нищо, последвайте Офиса за технологичен трансфер и клубът на менеджера в трите ни социални мрежи Facebook, Instagram и YouTube канала. Напомняме ви, че третия сезон на конкурса за най-добър стартъп проект на Пловдивският университет вече стартира и имате възможност да подадете в системата вашите проекти за оценяване. А на 9 ноември тази година ще бъде и големият финал. Бизнес Ангел възложи на Офиса за технологичен трансфер към Пловдивският университет организирането на национален конкурс за стартъп, а клуб на менеджера има удоволствието да бъде съорганизатор на него. В конкурса може да се включи всеки, който изпрати качествен стартъп проект. След попълване на регистрационната форма от сайта на конкурса, на линка, който виждате на екрана, организаторите ще ви предоставят макет, според който ще трябва да разработите и проекта. Бизнес Ангелът ще финансира един или няколко стартъп проекта, като общият бюджет на конкурса е 1 милион лева. Националният конкурс дава възможност на хора с иновативни цели да стартират бизнес, защото идеята за това е добро начало, но без финансиране няма как да се предложи на пазара. В този конкурс важи правилото "най-бързият печели". Затова не изпускайте възможността да ви забележат и да инвестират във вашата бизнес идея. Конкурсът продължава до 30 септември 2024 година. Пожелаваме успех на всички бъдещи предприемачи. За повече информация следете сайта на конкурса и социалните мрежи на Офиса за технологичен трансфер и клуб на менеджера. Наши гост-лектори до момента бяха Васил Ралчев, собственик на Ina Essentials, Ангел Ранчински, предприемач и собственик на два бизнес модела, Боян Москов, собственик на дигитална агенция и основател на Академията за онлайн маркетинг, Нели Петрова, амбасадор на компания Вертера, Костадин Анастасов и Ясен Йорданов, ключови фигури в финансовата сфера, Димитър Калайджиев, най-известният брокер в България и създател на водеща агенция за недвижими имоти, Симона Георгиева, управител на веб дизайн агенция Webiz, Стефка Танчева и нейни колеги, представители на адрес недвижими имоти Пловдив, Диляна Величкова, дългогодишен държавен експерт в патентно ведомство и доцент доктор Димитър Деков, представител от Офиса за технологичен трансфер, Васил Чакърдаков, регионален директор на американската компания Southwestern, и Александър Иванов, или известен още като Даскал Алекс, един от най-вълнуващите предприемачи в България, образователен директор на Softonic Digital и Softonic Creative, лектор и съдружник в агенцията за дигитален маркетинг Createx и Native. Днес даваме думата на Красимир Георгиев, изпълнителен директор на Art Printing 3D. Той ще сподели вдъхновяващи примери за иновационни проекти, които компанията реализира, както и за нейната активна роля в развитието на общността. Освен това, ще се фокусира върху значението на мениджмънта, финансовата и технологична грамотност. Защо 3D принтирането е в бъдещето? Благодарим на Красимир, че прие нашата покана и сега даваме думата на него.
Здравейте на всички! Аз съм Красимир Георгиев. Надявам се, че сте дошли всички на тази лекция с цел да научите нещо ново и да задоволите някакъв тип любопитство за в бъдеще и за момента, естествено. Има ли някой от вас, който се е занимавал с 3D принтиране до сега? Значи, знаете горе-долу до какво се свежда технологията. Тук съм донесъл няколко неща, които може да разгледате в последствие или на края на лекцията, както решите. Има и един базов 3D принтер, FDM технология. После ще разгледаме различните технологии и какво значат по-отделно. Ако желаете, може да започваме. Иска ми се тази лекция да е не точно лекция, а по-скоро разговор между вас и мен. И ако имате въпроси, съм готов да ги изслушам и съответно да ги обсъдим в диалог. И стартираме лекцията с защо 3D принтиране и първите стъпки в света на иновациите. Кой съм аз? Аз съм Красимир Георгиев, както казах вече, машинен инженер-конструктор, художник по душа. Средното образование ми е художествено. В техническия в София съм учил и съм работил дълги години като инженер-конструктор за много компании в България и в чужбина. Също така, наскоро осъществих мечтата си, наскоро, преди доста време, осъществих мечтата си да развия компания, свързана с 3D принтирането и като цяло с технологичния растеж в 3D технологиите. Това съм аз, най-вече ентусиаст и луд под технологиите и 3D принтирането като цяло. Това са някои от моите проекти, които съм правил. Те са много малка част. Работил съм по много различни лейаути, по много различни машини, които са свързани с специализирана работа и така нататък. Така че стига толкова за мен. Продължаваме нататък. Сега ще се смени ли? Не. Не, връщаме назад. Добре. Четах едно проучване наскоро, че студентите на вашите години като цяло и може би и от моя набор се стремят повече към предприемачество и развиване на собствени бизнеси. На никой не му се работи от 8 до 5, от понеделник до петък и същевременно се стараете да търсите професии, които да задоволяват този аспект от живота ви. Защо 3D принтирането дава тази възможност? Тъй като той ви дава шанс да развивате себе си чисто технологично и чисто като креативност. Можете да създадете малък бизнес, свързан с 3D принтирането, който да ви дава възможност да създавате персонализирани продукти и като цяло потенциал за развитие. Лесно е за стартиране, изисква малък капитал, който може да инвестирате в това нещо. Може да си купите машина, няколко курса и стартирате. Готови сте за вашето пътешествие. Също така е една бъдеща професия, която вероятно ще се интегрира рано или късно в обществото и ще се търсят, тъй като 3D принтирането диверсифицира производството така или иначе и скоро по домовете ще има по един 3D принтер рано или късно. 3D принтирането е чисто и екологично. Материалите, които използва, обикновено са рециклирани, а ако не са, са биоразградими. Има и материали, които са чисто индустриални и се ползват с инженерни цели, но те са по-скоро не за крайния потребител, а по-скоро за производствата. Но като цяло няма загуби на материал, както при другите видове производства. И сега ще разгледаме три различни вида производства, които се използват в момента от човечеството. И така работи индустрията, така или иначе. Така, какво ще видите на тази лекция или курс, не знам какво да го наречем. За компанията, кои сме ние, мисията на компанията, как успяваме, видове производства. Вече почваме от видове производства, почваме да мислим и да разсъждаваме какви са разликите между 3D принтирането и конвенционалния начин на производство. Кои са технологиите, къде се прилагат и нашите благотворителни инициативи, курсове, семинари и има един бонус, който в последствие ще ви покажа към 3D принтирането, нещо, което ползваме така или иначе.
в нашата работа. Затова стартираме. Историята на компанията или това се зароди още преди 10 години в мене. Никнеше малко по малко с първия ми 3D принтер. Беше нещо такова. Както казах, това е базова концепция на 3D принтер. В момента технологията се е изградила десетократно и върви в този ръст много бързо. И това се зароди преди 10 години в мен. Аз тогава още работих като инженер-конструктор в още чуждестранни български компании. Мечтаях да го интегрирам в някакъв момент и да почна да произвеждам продукти собствени, с идея, свързани с човечеството и как можем да помогнем и как може да развиваме потенциални варианти, в които всичко е полезно, няма загуби и е екологично. Каква е нашата мисия? Идеята е да създадем мрежа и всъщност да обединим българските креатори и творци и да диверсифицираме производството в България, за да го насочим изцяло към производството в екочастта и в 3D технологиите. В момента това така или иначе е бъдещето. Ние напредваме и вървим в тая посока. Има доста креатори в България. Горе-долу вече наброяваме около 10 000 човека. Като те, не всички са с фирми, някои от тях просто работят за себе си, но варят пари и това ги задоволява. Дали ще е сайд джоб, нали, странична работа, дали ще е бизнес, без значение. Хората изкарват добри пари допълнително към бюджета си. Аз малко пропуснах. Не. Каквото и да натискам, се напред, се назад. Не, добре. Така. Какво правим ние, за да успяваме и какво правим реално, какво произвеждаме? Тъй като на много хора им се струва химера, между другото, 3D принтирането и не им се вярва какви са възможностите, но сега ще ви обясня реално как можете да го прилагате и вие и да почнете да градите в тази сфера. Може да си направите малък бизнес, може да работите самостоятелно от къщи и стига да имате някакви умения за проектиране, стига да имате някакви умения технически, най-малкото да се справите с компютър. Това ви е достатъчно, за да почнете да се занимавате с 3D принтиране. Не е сложна материя, лесно се учи, не ви е нужно да знаете всичко, нужно ви е да знаете само базата. Ние правим рекламни материали за много фирми в България, като те са всякакъв тип органайзери, ключодържатели, всичко, което може да се продава и да се дава безплатно на клиентите. Правим арт продукти, както виждате тук. Проектираме в 3D, както сложни детайли, връзки, специализирани машини и какви ли не още неща, свързани с Lean и с 5S методиките. Архитектурни макети правим за архитектурни компании, ресторанти и хотели. Разработваме нови идеи, свързани с NFC и с като цяло RFID технологията за улесняване на плащането. Интериори и декорация. Тук можете да видите даже. Има вазички, всевъзможни простоти, които може да се сложите и да си украсявате дома. 3D сканиране. Това е една друга технология, която може би ще зачекнем по-късно. Обучения, 3D принтиране. Това е нашата мисия, така че ние сме се насочили в тази посока и целта ни е да образуваме възможно най-много хора в нашата сфера, да им дадем старт, те да почнат да произвеждат и да почнат да учат други хора на свой ред. Прототипиране. Всички компании се нуждаят от прототипиране в днешно време. Когато почнеш да произвеждаш един нов продукт, обикновено, ако искаш да произведеш една бройка, не е възможно. Има няколко варианта. Единият вариант е да го обработиш с субстрактно производство, другия вариант да го формоваш и да изградиш призформа или щансформа и така нататък, което е една шприцформа и една щансформа, обикновено струва над 20-30 хиляди еврака.
така да го кажа. И другото, което правим и което искаме да насочим погледите към 3D принтирането, това е благотворителната инициатива, която в момента правим. Ще дам повече разяснения в следващите слайдове. Също така се занимаваме с лазерно рязане и гравиране, което не е тема на днешния разговор, но исках да ви дам обща представа за това ние как си докарваме и си изкарваме хляба, така да го кажа. Ако имате въпроси, както казах, задавайте. Отворен съм за всякакъв тип разяснение. Сега, някой знае ли разликата между субтрактивно, адитивно и формативно производство след вас? Има ли някой? То го пише, но въпреки това опитайте се да си го представите. Субтрактивното, всичко, което отнема материал от един обект. Това може да е фреза, може да е струк, може да е лазер. Всичко, което отнема материал, за да създаде крайен обект, е субтрактивно производство. Адитивното производство е всичко, което добавя материал, слой по слой и изгражда. Да речем 3D принтирането е адитивно производство, даже най-вече е то адитивно, а формативното, както казах вече, са шприцоване, формоване и топлинно, температурно, химично, всякакъв тип формоване. Това е, така се прави формата от прост материал. Тук съм ви дал малко пример, за да добиете представа. Както казах, формативното, слагаме материала и го формуваме с вид матрица. Субтрактивното, взимаме едно купче и го изрязваме, докато постигнем точната форма. И адитивното е, както казах, 3D принтирането, слой по слой, което ни дава много по-големи възможности и по-големи загуби в материала. И стигаме до въпроса. Какво е 3D принтер? Както казах, технология за адитивно производство, работи с добавяне на материал слой по слой, могат да включват материалите, които работи, могат да включват пластмаси, метал, керамика, шоколад, ако щете, бетон и какви ли още не, и смола. Нали, още много различни материали, които се разработват в последствие и така по този начин ние се изграждаме почти всеки ден. И това е технология, която изключително бързо се развива в момента. Това е нещо, което скача с проценти всеки ден на пазара. И идеята ми е да насочим възможно най-много хора към там, тъй като, пак казвам, лесна технология, бързо се учи и струва малко. В сравнение с другите технологии, естествено. Тук съм ви дал малък пример за работната ръка в Щатите и производството в Щатите и до каква степен 3D принтирането заменя нормалното производство в Щатите. Тук можете да видите схематиката, колко работни места се очаква да има, свързани с 3D принтирането. Няма да ви тормоза с такъв тип схеми. Въпросът е тук да разберете, че това е професия на бъдещето и искаме, не искаме, ще бъде интегрирана в някакъв момент до 2, 3, 5 години. Не мога да се оправя с това нещо. Ще цъкам с пръстите. Различните технологии за 3D принтиране. Къде се прилагат? Стигаме до най-интересния въпрос, който, нали, всички ни гложди, така да го кажем. Сега, това е малка схематика, която искам, идеята е тук да ви ориентирам кой принтер за какво работи, но ще разгледаме по-нататък как стават нещата. Архитектура и строителство. В момента 3D принтирането напредна до такава степен, между другото от доста време е изобретено строителството с 3D технологии, пак по същия начин като FDM технологията, само че с бетон или с вид екоматериал, се наслагва слой по слой и се гради сграда, която бонусът тук е, че тя може да е с интегрирана електроника, може да е с интегрирана изолация, всякакъв тип компоненти, армировка и така нататък. И не изисква 100 човека за една сграда, а обикновено на строежа, на един такъв строеж, работят приблизително от 3 до 10 човека,
които контролират и по-скоро на смени контролират принтера и следят и поставят компоненти по време на печат. Много хора си го представят 1 година, 2 години и така нататък. Всъщност принтерът работи денонощно. Печата с доста добра скорост. Идеята тук е да може бетона да засъхне първия слой, който се нанася, да засъхне, за да може да се нанесе втория. Затова е бавна, иначе може да е много по-бърза. Все още не са измислили материал, който да е бързо съхне, че съответно да не се напуква и да няма проблеми по-нататък. Но като цяло в строителството вече се използва. Мисля, че наскоро чух, че в Дубай се строят такива сгради. Сега пак по новините го даваха. От време на време се случва и аз като нормалните хора да гледам новини, когато ми остава време за това нещо. Така че това се прилага, строят се мостове, не с бетон естествено, строят се от метал, ползва се заваряване, но 3D технологията се прилага в архитектурата. Да не говорим, че, както казах, ние правим макети. Също така, това е много търсено в архитектурата, тъй като ти можеш визуално да покажеш на хората с какво се занимаваш, какво правиш, как изглежда твоята сграда. Не показваш само 3D модел или 2D чертеж, а показваш нещо истинско, което клиента може да види, да пипне и да го разбере визуално. И няма нужда да си го представя и да размишлява по този въпрос. Просто го вижда и казва окей, не е окей. В медицината и протетиката това е много голяма област и 3D принтирането като цяло се използва много в нея. Протези се правят, всякакъв тип протези. Между другото, наскоро направиха първия 3D принтиран бъбрек с стволови клетки. Те се самовъзпроизвеждат се, самоградят се и същевременно се интегрират в самата технология да се печатат. Не мога да ви кажа в детайли точно как става, тъй като е патентовано. Това е въпрос на патент и съответно не всеки има достъп до него. Ако има, ще да ви кажа със сигурност. Това, което е интересно е с протезите. Тук съм ви напечатал, между другото, една протеза, която можете да видите. Тя се печата флат или плоска и се потапя в топла вода и се слага на ръката на човека. Тук се връзва с кланчета. Идеята тук, ако имате счупена ръка на верхната ръка, да нямате това свободно движение на ръката. Но интегрира се, прави се, работи се в тая посока. Липсващи крайници също така. Ръце, крака. Всеки, между другото, доста популярно е в Щатите и в Европа да се правят персонализирани крайници. Хора, които са ги загубили по някакъв начин и никога не са ги имали. Си купуват 3D принтери и почват да си проектират частите на тялото. Колкото е странно да звучи, но хората го правят. И това е доста модерно и тренд, дето се вика. Мисля, че всички е ясно. Автомобилостроенето е върха на 3D индустрията. Използва се много. Ако можете да видите тази снимка там. Това, между другото, е една кола, която е изцяло 3D принтирана. Lamborghini. Принтира е баща за сина си. Шасито, естествено, е метално. Също така компонентите, които са движещите в автомобила, са метални и са нормалните компоненти. Гумите също са нормални. Но всичко, което е отвън, е 3D принтирано. И интериора също. Тук се използва за останалите компоненти, които виждате, които ползват компаниите за производство на автомобили. Печатат компоненти с уникален дизайн, с улекчена топология. Между другото, повечето софтуери вече за 3D проектиране разполагат с AI топология, която ни дава възможност да спестяваме материал, същевременно да прилагаме материал само там, където ни е необходимо, наистина необходимо. Мога да изчисли къде ще дойдат наляганията, напреженията, триенето. И това всичкото можем да го вложим в алгоритъма и същевременно да получим част, която е лека, което е много търсено в автомобилостроенето, която е функционална и здрава
и може да се изпечата само от 3D принтер. Няма как да се обработи по конвенционалния начин, по никакъв начин. Ако видите тези части, примерно тук, как си ги представяте, да ги направя на фреза. Просто абсурд. В смисъл, тук има доста вложени форми, които са свързани чисто природно, не са толкова геометрични. Но, както знаете, природното е най-здраво. Нали, природата го е доказала многократно. Индустриални производство или индустриален дизайн. Тук няма какво много да се каже. Мисля, че снимките говорят достатъчно за идеята. Могат да се възпроизведат всякакъв тип продукти, които в момента така или иначе се продават на пазара, но вие можете да създадете дизайни и да разработите собствен продукт, например очила, рамки за очила, и да ги продавате на пазара като нещо персонално, специализирано. Идвате, сканирам ви лицето и очилата ви пасват перфектно. Нали, това е вид маркетингова стратегия. В молата доста се използват. Както виждате, можете да видите това там, което прилича на женска обувка. В молата доста се прилага. Пак отново идеята тук е създаването на типично негеометрични форми, чисто природни. Това е новото красиво в момента, това се прилага и това се търси. Продължаваме. В изкуството хората създават уникални неща в изкуството. В смисъл, там вече и можете да видите, това човек не може да го създаде така или иначе. Това е генерирано като алгоритъм и като код, който принтера да изпълни, е генерирано много вероятно от изкуствен интелект. Но е напълно възможно и хората правят всевъзможни интериорни решения, екстериорни решения, които стоят красиво, необикновенно и са привлекателни за човешкото око. И още една интересна тема. Първата пържола, изпечатана от 3D принтер. Тук идеята е, че тя съдържа точните компоненти, които са необходими, които има една типична пържола вътре в себе си. Нали, мазнина, кръв и мускули. Те са синтезирани изкуствено, естествено. Но идеята тук е да се, нали, протеин, въглехидрат на прост език. Те са синтезирани и вече се избира спрямо това, което търси клиента. Примерно, ако търси нещо по-мазничко, се добавя повече мазничко, ако търси нещо по-лин, протеинче и така. Шоколад доста се използва, между другото, в шоколадови изделия, торти и така нататък, уникални сладки, които няма как да ги произведем по конвенционалния начин или да ги направим по конвенционалния начин. Уникални сладки или прототипи на такива, на които после да направим матрици и да ги леем по някакъв начин. Но това си е широка сфера, между другото, и се използва много често. Нали, по-на запад, пак подчертавам. Образование и наука, както казах, курсове, обучения. Също така е добре интегрирано 3D принтирането с STEM обученията, които са свързани с по-скоро насочени към деца. Дава възможност за пресъздаване на обекти, свързани с математиката, с историята, с биология, химия, космология, ако щете, нали, някакъв тип. Каквото се сетите реално, което може да е полезно на децата, може да се произведе на 3D принтер и съответно да бъде показано чисто визуално, да бъде обяснено, а не с схеми или с рисунки на бялата стена или на черната стена. Много по-възприемчиви са децата към такъв тип обучения. Те обичат визуалните неща, не написаните неща. И това е иновативен метод на обучение и се прилага на Запад доста. И ние плануваме, и в България има такъв тип обучение, но ние плануваме да го приложим в бъдеще, но ще видим кога ще ни остане време. В космоса, SpaceX и NASA, изключително и в големи мащаби използват 3D принтирането. Използват го по всякакъв начин, тъй като то дава възможност за производство на огромни горивни камери,
с уникален дизайн, които създават възможност за използване на по-малко гориво, пътища в самите камери, които да пак намаляват горивния разход, тъй като една ракета, за да излети, това е тонове и тонове гориво. Също така планират, като населят Марс или Луната, да почнат да си печатат сгради и да почнат да заселват, естествено, малко по малко. Другото, което се използва вече и се прилага изключително, това е да се слага по един 3D принтер в определени Space Shuttle или, ако щете, базата, която е в космоса, не знам как се нарича, в момента не ми идва. Но там има 3D принтери, които се използват за производство на детайли на място. Ако нещо се развали, да не заставам точно там, където не трябва. Ако нещо се развали, трябва да бъде изпратено на десетки хиляди километри. Там могат да си го произведат на място. Нали, това е уникално за Space технологията, така че решава им много проблеми, дава им възможност да са креативни и същевременно намалява дозата стрес в тая работа. И стигаме до благотворителната инициатива, която ние правим. Всъщност тя е свързана с облагородяване на площи, паркове и детски площадки. Целта ни тук беше да създадем по-приятно пространство за живот, по-приятно усещане. Отиваш си в парка, чувстваш се комфортно, можеш да си сложиш чашката на пейката, примерно, не ти се налага да я слагаш в краката си, да я буташ някъде на пейката. Създава някакси по-културно усещане за нещата. Същевременно направихме това, което е много често срещано в парковете, да настъпваш изпражнения. Извинявам се, че го казвам така. Но хора с животни, аз също много обичам животните, но не се спазват елементарни правила. И това е обикновено в производството има една, и тя е по-скоро от Lean идва, казва се Poke-Yoke. Това е една думичка, която значи mistake proof, или го правиш така, че хората да не могат да сгрешат. И набиваш им го в очите и те искат, не искат, почват да го използват. Та идеята ни беше да създадем диспенсери за такива турбички. Имаме дългосрочни разговори с общините в Пловдив, с идеята да можем да го поставим, защото все пак, колкото и да не ми се вярва, не е законно. Даже и да се опитваш да помогнеш, пак не е законно. Трябва да имаш разрешение от паркове и градини, трябва да имаш разрешение от кметовете на общините и какви ли не други разрешения, които трябва да осъществите, за да можете да правите нещо полезно за обществото. Имаме курсове. Ако нещо от тази лекция ви се струва интересно и ако искате да започнете вашето пътешествие в 3D принтирането, ние всъщност правим курсове, които са свързани с Basic, Advanced и Professional, като те ви дават първите стъпки и това, което ви е, в смисъл Professional вече ви дава, както е ясно от името, ви дава цялата възможност и да се занимавате с 3D принтиране като цяло, като боравите с две технологии, SLA и FDM, като тази, на много високо ниво, експериментирате да проектирате, създавате ваши модели на място и ги проектирате. Ако някой иска, може да провери нещата. Сложил съм QR кодчета, така че заповядайте, обслужете се, дето се казва. И какво чакате? Време е да почнете да се занимавате с 3D принтиране. Това е нашия призив от Art Printing 3D. Започнете, нищо не ви коства, не е голяма инвестиция, както казах по-рано. Това е нещо, което така или иначе ще бъде интегрирано с наша или без наша, но по-добре да е с наша помощ и по-добре да участваме, да сме заедно с новото, отколкото да сме отстрани и да казваме, това не става. И това е посоката на движение. Технологиите се градят всеки ден. Това е една от технологиите като изкуствения интелект, която ще просъществува, ще върви напред и ще се развива в много по-широки мащаби, като и двете технологии работят заедно вече в бъдеще.
изкуственият интелект вече може да принтира вместо вас, така че не губете време. И бонус. Искаше ми се да ви покажа, тъй като съм ви изкарал един 3D принтер, искаше ми се да ви покажа един 3D скенер, професионален, за да видите горе-долу как изглежда. И каква му е идеята? Идеята тук е да можете да сканирате каквото и да било. Дали ще е статуи, дали ще е човешки лица, тела, независимо какво, дали ще е краен продукт, детайл и така нататък. И да можете да го възпроизведете в 3D файл, съответно този 3D файл да го хвърлите в 3D принтера и да го изпринтирате. Такава е идеята, използва се много, ние го използваме широко. Доста компании ни се обаждат с счупени детайли, които не могат да закупят никъде от България или от чужбина. Да кажем, нещо е морално устаряло и не може да се възпроизведе. Праща се такъв детайл, ние го сканираме, обработваме го и създаваме нов, който те или го отвеждат за леене, или го принтират с метал. И така, това е идеята на 3D сканирането. Дава уникална сакниране, браво на мен. Правилно. Сега, стигаме до въпросите. Има ли въпроси от някой? Нещо хрумва ли ви, което можете да попитате и ви интересува като цяло, или с какво можем да помогнем? Ние сме на линия за всякакъв тип консултации. Ако имате бизнес идеи, които искате да интегрирате по някакъв начин заедно с 3D принтирането или искате да се занимавате в бъдеще, но не знаете как да го осъществите, на линия съм за всякакъв тип консултации. Няма да ви искам пари. Така че, заповядайте. Когато имате въпроси, може да вземете микрофона и защото е важно за записа. Мисля, че ги оставихме безсловни. Бих искал да попитам, Слушам. Какъв принтер бихте препоръчали за първи принтер? Де факто той е FDM. Бих ти препоръчал FDM. Това е най-елементарната технология. Лесно се започва с нея. Съответно, от този тип принтери, за да можеш да се научиш, тъй като можеш да го разгубиш, да го сгубиш, да експериментираш с нови части, да апгрейдваш, да надграждаш, съответно да се пробваш да печаташ различни материали с него. Това ти е базовия модел, най-евтиният вариант. Придържай се към такъв тип. След 1-2 години, след като си експериментирал достатъчно, можеш да проектираш собствени модели и да ги принтираш на 3D принтера. Можеш да преминеш, примерно, ако смяташ, в зависимост от сферата, към която смяташ да се ориентираш, дали ще е функционални детайли, защото много хора се ориентират към функционалните неща, дали ще е тип репродукция на детайли, дали ще е арт продукти, трябва да прецениш, защото технологията е, нали, тя е ограничена. Ако искаш да принтираш арт продукти на тази технология, ще е малко трудно, тъй като качеството и резолюцията не отговарят на това, което ти е нужно. Ако искаш да изпринтираш нещо такова, късмет. Няма да се получи. Зависимост от идеята ти. Това е. Много е важно да знаеш точно какво искаш да правиш. И тогава можеш да избереш правилната технология. Надявам се да ти отговорих на въпроса. Добре. Други желаящи има ли? Сега е момента за апартамента. Беше много интересна вашата лекция и представянето, определено неща, които не сме знаели до момента и са абсолютна иновация. Първият ми въпрос е в контекста на сградата, която казахте, че вече има построена. В Дубай споделихте, там всичко се прави огромно като мащаби. Колко етажна е сградата? Строи се джамия. Не е построена. Строи се джамия, не мога да ви кажа колко етажа е. Не е първата сграда. В Щатите това вече е практика. Интегрирано е, работи се. Има фирми, които се занимават конкретно с това. Ако някой се интересува по-конкретно, мога да дам допълнителни насоки. Но това вече, даже мога да се каже, че е остаряла информация. Технологията расте всеки ден, в смисъл надгражда се всеки ден. И според мен в Европа има
В Русия има такива 3D принтери, но може би в момента хората по-скоро се страхуват от това, че няма да е достатъчно устойчиво като изграждане, но това въобще не е така, точно обратното е, тъй като с проекта ти решаваш всичките тия проблеми предварително, имайки в предвид това, че всеки проектанти, строители правят този проект и го изграждат. Нали, всички проблеми са предварително решени. Както казах, в Дубай го интегрират в момента, поради, в смисъл толкова късно, поради недоверието, но вече явно има такова и почнаха да го използват за джамията, както казах. То доверието е хубаво нещо, но реално при строежа на една сграда си има технически надзор, така че тяхната работа е да оправдаят доверието. Точно така. И да следят нещата как се случват. А преместваеми ли са сградите или са статични? Има два типа. Като казвам два типа, всичките са с фундамент. Няма как да ги избягаме от това нещо. Ако искате да правите преместваеми сгради, няма смисъл да използвате бетонови структури. Нали, идеята е да е лека. Ако ще местите нещо, трябва да е леко. Има и такива 3D принтери. По-скоро правят нещо като фургончета, които са напълно преместваеми. Нали, те са с доста по-мащабни размери от този. Да кажем нещо от сорта на 3-4 метра в широчина. И то 3D принтер, това му е работната площ. Той не печата с 0,4 дюза като този, ми печата примерно с нещо от сорта на 10 мм дюза, което дава възможност за изграждането на големи площи за кратко време. Но те са насочили в това. Това е конкретно с цел да е олегчено, да може да се премества бързо и лесно и съответно да струва малко. Има такива, но тези конкретно, които са свързани с бетона, те са с фундамент, градят се са здрави. Идеята е да е дългосрочно, дори между другото не ги покриват с вид мазилка или разни други неща, с цел, нали, да стои футуристично, което е много, много интересно в момента. Горе-долу това е свързано с принтирането на сгради. Има много информация в интернет. Аз също каквото мога да бъда полезен. И последен въпрос, тъй като доста години имаме машиностроително предприятие и така, ще ви споделя колко голям проблем е да се намерят стругари, фрезисти, този тип специалисти, които излизаха от техникумите. Все по-малко хора искат да работят тази мръсна работа, защото е такава реално. От това, което преди малко показахте, реално това замества ли този тип дейност? И можем ли с такава машинка да елиминираме търсенето, което продължава вече десетилетия на качествени хора? Можем не само да го елиминираме, можем да го надградим. В смисъл... Определено аз видях неща, които няма как да се случат ръчно. Точно така. Разликата тук е в моментната цена. И струговането и фрезоването, да кажем, в момента варират от 200 до 400 лева на час. Да си отидеш да си поръчаш да си струговаш някакъв елемент, да си изпринтираш такъв от метал, струва около 200. Така че, може би, повечето хора си представят висока цена, която не е допустима на пазара, но в момента се работи в тази посока активно. И хората градят цели продуктови линии, свързани с 3D принтиране, и можеш да направиш цяло производство с такива продуктови линии и да произвеждаш това, което е бонуса, че няма нужда да правиш някакъв тип заготовка, няма нужда да правиш джигове, няма нужда да правиш подпомагащи манипулатори и така нататък, за да можеш да фрезоваш или да гравираш, не да гравираш, да струговаш даден детайл. А директно го задаваш в програмата, настройваш принтера, което става за секунди, пускаш го, печаташ. И след това идва другия клиент, за 5 минути сменяш технологията, печаташ. И така, това дава голяма функционалност, решава проблема с времето. Отиваш при стругаря и му казваш: абе, дай да направим този детайл. Човек, имам за седмица да направя сега, тук трябва да ти правя джиг, трябва да ти го настройвам, ти знаеш колко експериментаторска работа. Стига, не мога да се занимавам, ще взема 1000 лева, защото да си реша проблема. Решава проблема. Абсолютно го решава. И както казах, го надгражда. Вариантите са много, в зависимост от това, което търсиш. В момента най-нашумял на пазара е, както казах, полимерите.
По-рядко срещани са 3D принтерите, които работят с метали. Но това, което примерно не могат стругове и фрези да правят, е да работят с титан. Нали, работят, но пак е ограничено. Там инструментите са много скъпи. Те са диамантени, за да могат да обработват титан. А 3D принтирането го решава без проблем това въпрос. Благодаря. За нищо. Аз имам два въпроса. Първо, как вие оценявате, примерно, когато някой дойде при вас и пита за един елемент, колко пари бихте му взели? Искаш ли да зададеш и втория въпрос или Да. един по един? Да. Втория ми въпрос е, като понеже нали, принтирането една машина е доста ефтина, така може да се вземе начално, но софтуера за извършване на 3D модели, за създаването на 3D модели е доста скъп, поне от това, което аз съм виждал. Как работи всъщност това нещо с създаването на 3D модел, който може да бъде продаден, използвайки безплатна програма или безплатните версии на дадените програми? Сега, ще се опитам да ти отговоря. Не знам до каква степен съм разбрал правилно твой въпрос. Така. Първо, как правят цена, нали така? Цената се прави с таблица. Най-просто или софтуер, както е по принцип. Оценяват се ватовете на принтера, с колко работи, колко е при загряване, колко е при нормална работа. Оценява се цената на тока в момента. Оценява се цената на материала, оценява се стойността на принтера, амортизация и съответно от всичките тия изчисления получаваш крайна цена, умножаваш по 3 и ти си човек. За другия въпрос какъв беше? Сега. Софтуерите. С софтуерите е голям проблем, така да кажа. Аз, примерно, в университета, докато учих, основният софтуер, който използвахме, беше Siemens NX. Това е уникален софтуер, уникална платформа, предоставя уникални възможности, независимо дали ще е CAM или CAD конструиране. Проблема е, че тези софтуери са доста скъпи. В компаниите, в които след това работих, предимно се използваше SolidWorks. Пак казвам, много скъпи софтуери, които варират от 20, да кажем, basic версиите са по 14-15 хиляди, оттам нагоре вече градим. Това не може да си го позволи всеки. Ако ти си индивидуален такъв играч, който иска сам да твори, да си произвежда нещо и да го продава при нафет си, да кажем, на тебе ти е необходимо нещо, което да е безплатно или поне на ниска цена. Има два варианта. Ако търсиш нещо на ниска цена, за CAD говорим, нали? Или говорим за моделиране софтуери? Защото им са два типа. В CAD имаш Fusion 360, което ти е доста ефтин вариант. Може да ползваш и Educational версията. В момента се опитвам да ги навия, да пуснат така, да дадат малко карт бланш. Другия вариант е Tinkercad или FreeCAD. Това са два софтуера. Tinkercad ти го препоръчвам, много базов, но с много възможности. В интерес на истината, с малко повече труд мога да постигнеш великолепни резултати с Tinkercad. Да не говорим, че на теб ти няма да конструираш машини. На теб не ти трябват някакви толеранси за няколко стотни. Тебе ти трябва да си начертаеш нещо, което да можеш да си го изпринтираш, да е main fault или да е запълнено, затворен обект, който да можеш да слайснеш в последствие. Tinkercad ти е идеалната версия. Ако говорим пък за моделиране, ти знаеш вече, имаш три варианта. Blender е единия безплатен вариант. Mesh Mixer е другия. Ако ползваш, да кажем, iPad или да кажем, ползваш Android на телефон или на таблет, мога да ползваш Nomad Sculpt, което е уникален софтуер, дава уникални възможности. Ако имаш iPad, това е възможно най-професионалният софтуер, който мога да моделираш с него. Така че, надявам се, да съм ти отговорил напълно на въпроса. Има ли други желаящи? Как може да накараме принтера да работи по-качествено или да печата самия продукт? Питам, защото понякога
става така, че самия продукт става на едни линии, които прави самия продукт граб. И как може да накараме принтера да принтира по-качествено продуктите? Работи по-качествено. Шегувам се. Вариантите са няколко. Единият вариант – смени си принтера. Втория вариант – височина на слоевете. Ако ползваш стандартната височина на слоевете, което при типичните FDM принтери е 0,2, в смисъл 0,2, а при SLA е 0,05 или 0,1, което е 1/10 или 500. Трябва просто да минеш на по-нисък слой, което ще даде по-голяма резолюция и съответно по-голямо качество. Другото е мейнтенанса на принтера. Ако си поддържаш добре принтера, ще получаваш всеки път еднакви резултати. Или смазване на винтовете, натягане на ремъците, поддържане на ролките, честа смяна, поддържане на работната платформа, ако щеш. Ти имаш ли 3D принтер? Разполагаш ли с такова нещо? Да. Ender 3S One Pro имам аз. Да. В интерес на истината, аз въобще не съм фен на тия принтери. Той го взех само за да ви покажа. Но това е много добър принтер да почнеш да се учиш на него, което е супер. Другия вариант, който може би не си запознат, и той върви повече при ABS, ако търсиш smooth surface или загладена повърхност, се нарича анихилация. Не знам дали си запознат. Ползва се ацетон. Слага се в една затворена, да кажем, кутия дадения детайл. Напоява се по някакъв начин. Сега мога да напоиш няколко кърпички и нещо около самия детайл с ацетон, не върху самия детайл да го изсипеш. И от изпаренията се заглажда повърхността. Това ти е решението. Другото е шкурене, кит, шкурене, кит и така нататък. Или ползваш SLA принтиране, което ти дава много по-голяма резолюция. Температурата играе ли някаква, кой знае колко ключова роля? Температурата зависимост от материала. Това не го казвам, защото всички материали и всички производители дават различна температура, а нещата стават с експерименти. Нали, ползваш типичните тестове. Тауъри, торчери и така нататък. Почваш да си ги правиш и вече ще прецениш коя е перфектната температура за самия детайл, който ще принтираш в последствие, но първото нещо е да си направиш тестовете. Правиш си тестовете и вече имаш готово решение. Но пак няма да стане перфектно, не мога да очакваш от Ender да ти дава голямо качество. Сега, мога да видиш гладкостта на този елемент тук. Това не е Ender. В смисъл, разликата е голяма, колкото и да се стараеш, с базов принтер не мога да постигнеш качеството, което мога да постигнеш с нещо за повече пари. Нали? Да не говорим, че компонентите са му ефтини. Тук говорим за точности, които се определят от разхлабени белтове, от ролки, които няма как да гониш точност. Те имат прекалено голяма вибрация. Отговорих ли ти? Разбирам. Благодаря. За нищо. А други желаящи има ли? Промоция? Да. Чух за промоция. Относно благотворителните инициативи, какво може да измислим за сградите на Пловдивския университет, така че да има това, което вие правите? Тук няма да ви трябва толкова много разрешителни. Трябва да се измисли финансиране. На първо място. Проблема с нашата благотворителна инициатива на първо място беше разрешението, на второ място беше финансиране, тъй като ние разполагаме не с достатъчно голям ресурс, че да се разтегнем, да се казва, да почнем да произвеждаме. Тия компоненти не са от най-евтините. За да може да се произведе, трябва да има ресурс. Естествено, тук говорим за инвестиция не в компания или в, да кажем, в материал, а говорим за инвестиция в идея и това как може да се постигне тая идея. Това, което аз направих, говоря както казах, с общински представители по този въпрос. Чакам отговор и чакам финансиране, така че
единственото, което ни спира, е финансирането. В момента разрешението вече го имаме и работим. Ние си правим нашите си неща, стараем се да произвеждаме такива, да произвеждаме къп-холдъри, диспенсери и така нататък и да ги слагаме когато можем. Нали, на определените за това места, като съответно пак това е свързано и с моралния упадък на някои култури в България и имаме проблем, от време на време ни се налага да ги сменяме, тъй като ги чупят. Нали, стараят се да ги изкъртят, да си вземат. Имахме един такъв чупен, само за да вземат тая повече тук. Не знам защо им трябва специално тя. Аз разбирам да щупиш, да вземеш смисленото нещо или функционалното нещо, те взели повечето, на която има QR код. Така че, нали, напълно възможно е, работим по тия проекти, опитваме се да ги направим, както казах, mistake-proof, да не могат да ги щупят, но човек се постарае. Да, има ли желание, има и начин. Други въпроси? Аз имам въпрос за цветовете при 3D принтирането, нали, когато е арт, както сте представили два типа проекта отпред, нали, на Малкия принц и на не знам какво е това. Единият е цветен. Как бива оцветяван той? С самия филамент или отделно? Не, както казах, има само една технология, която работи с цвят, пълноцветно. Това е Multijet технологията. Тя е изключително скъпа технология, не може да стане така. Това, което получаваме като крайен продукт, е просто бяла смола или бяла статуетка, като постпроцесинга е това, което прави Малкия принц, такъв както го виждаш. Имаш обработка като шкурене, имаш допълнителна обработка с да кажем директно минаваш на цвят. Можеш да минеш директно на цвят. Това се прави специално, това се прави с акрилни бои, наслагване с гъба и рисуване с четка прецизно. Специално за това. Има специализирани акрилни бои, които са за такъв тип, да кажем, арт продукти, но ние не ползваме. Ползваме съвсем нормални, после ги запечатваме с лак. Така си решаваме проблема. Да не говорим, че пробвали сме и с спрейове, пробвали сме и с аерограф. Най-добрият вариант за сега си остава ръката или златните ръце на някой майстор. Това е истината. Голям опит в това отношение. Трябва да си прецизен, трябва да имаш търпение. Аз го нямам. Пробвал съм. Почвам да си гриза ногтите. И така, това е. Рисуването се свежда до това. Търпение. Аз също имам така художественото заложено в мене, обаче обичам нещо грандиозно, голямо. Нещо да има детайл, обаче да е на голямо, а не да цъкаме ни манички детайлчета. Така по 5-6 часа. Това го прави дамата там. Тя е професионалист в цъкането на мънички детайли за много дълго време. Но това е. До това се свежда. До много труд. Това, което мога да посъветвам хората, които искат да правят такова нещо, е отдаденост и много труд. Не работа, труд. В инициативата да влезете да видите обученията или да разгледате продуктите на нашия сайт, винаги може да сканирате кодчетата. Това са моите координати като цяло на фирмата, имейла, сайта и телефона. Обаждайте се, няма проблем. Както казах, консултацията не е проблем за мен. Мога да ви приемам просто по всяко време. Намираме се в Пловдив. На едно такова интересно място. Но който желая, може да се свържи и ще намери начин. Давам още една минутка. Който иска да си сканира и сменям слайда. Да. Да, побързайте, защото може да не работите утре. И благодаря ви за времето, което ми отделихте, да ми изслушате простотиите. И пожелавам приятен ден и развивайте се. Това е моят съвет към вас. Това, което ви се предоставя безплатно, никога не е безплатно.
И довиждане от мен. Благодарим на Красимир за отделеното време и за всичко, което ни разказа. Споделеното от него беше изключително полезно и интересно за нас. Вярваме, че всеки е успял да научи нещо ново и е надградил знанията си. И в знак на признание и уважение искаме да ти връчим тази грамота, че беше наш гост-лектор. Да, трябва да се мръднем. Много благодаря. За мен е чест да я приема. Аз ще се поклоня. Много благодаря. Ръкопляскайте още веднъж, докато се поклоня. Благодаря.